Девять кораблей сейчас стреляешь, я могу фарнать на тебя, но я не могу тебя убить. Бау! Прожду, да? Теперь надо стрелять. Ну, чекай, дали стрелу шлю. Разберем вас малку. Ну, а палео стримваш, бе, човек, стримваш. Супер. А при годил ти да са, повече. А, Ники тут че. Аз отчувам. Чакай, не, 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 не. Добре, не съм. Ники това са казвам инвайтва. Не спами го вече, Лео. Войно, колко хора си писали, бе? Смисъл? Колко сървъра имам? А? И сега? Много хора си писали. Значи, първо и това ме намерят някъде. Тоя, тоя. Чакай, и сега не байка, може би. Не знам, ще пиша по Дискорд. Да, той чуе. Ники, здрасти. Да, знаеш, че стримвам. Стримва. Ало. Не съм там да прави. Че... Коен, спра. Да се знаете. Кво? Ма, ако искаш да играем. Мога да играем нещо друг. Ми, искаш ли... А, Алекс, ако случайно да не е Жуляна? Не е Жуляна. Ами, ще почугла само. Не, ще да, ми... Можем да играем лига, ако се играе. Ако искате поставате малко Fortnite. Може. А Пламен ще играе ли? Не, това е Люшта, он джанал в Дискорд, да. Той е джанове. И как изглежда Пламен? Ми, честно казвам, е интересно. Той били се показал на мен, ако искам. И ако аз се покажа. Ако се покажеш, да. Защото аз спуснах камерата за една секунда, той видя малко. И... Чакай, бе, ти Пламен, не си ли го виждал? Не, той е приятел на братовчет ми, оттам се запознахме. Да, той е приятел на? Братовчет ми. Чакай, и оттам се запознахме. И защо не си го видел? Аз видя, че си го видел в реален живот. Види, ако го види. Не, не сме. Той е от Аспарахо. Няма значение откъде. Тя е най-дея. В групата. Кажи ми, странно ли си я знам? Аз го нямам в приятели. Yes. Не, аз го имах. Само че той ме е бухна. Оф топът, тя са взял на линия. Как ще бухне, бе? Я чай да питам оня... Тас, дали ще играй. Хора, аз ще си към слово, ще си говоря с вас. Окей. Okay. Лео, стримаш? Чуваме ли са, Лео? Не чуваме ли са? Да. Направя съм го... И десктоп аудио и микрофон аукс. Днес като тази жа пила много струва тайм. Алло, Йошо? Да. За първ път, League of Legends геймплей. А че стрим ли правиш в момента или клипче? Не, стрим. Клипа на OBS не става, примерно. Не знам що. Аз да, до това правя стрим на Fortnite. Сколко? Да, и последната игра аз прав. Добре, че аз прашвам да ни навият как умираме мизерно.
Значи направихме 10 кило общо. Аз имам 6 кука за щит. Да, не има оръжие на двама с пушки му обиха в начало. Пак, не бяха ми... Аз колко правя, аз 3 кила, той е 4. Един приятел 3, още един 2, колко бяха 4 плюс 3, 7, 12 кила. Стрима ми видя и имейл, а не, имейл е, а не, юзър не има. Няма как да, не, има как да ми го запомнят, ама за кое ми като ми става пара. Стой някакво пеев, ние не сме му показали имейла, аз съм, аз да няма го изтрих пушче. Ако ще играе. Да, просто, ми, ако му има, ако ще кажеш ранкет, ма пак ще набия. Да, ранкет, само че да играем горе-долу сериозно. А, моя игра Гарен, топ ако трябва. Абе, ви не скажа колко ще играете, аз до късно не знам. И аз до колко че искам. А какво сакам топ, защото мога ясу. Ако не ми ти ясу. Аз къде да играя. Ай, успех на легата, успех на легата. Мерси. АДЦ или... Ти кой играеш добре? Ада Кир и кой играеш добре? Ти забравих тя. Да, знаете, YouTube може да... Мога всичко да играя без саппорт. Играя... Скоро и аз си стегна лига, аз се имам на компютъра. И някой път може аз да играя с вас, Лео. Добре. Може да, но няма да днес. Защото се радвам в момента на PlayStation. Ма, трябва да се научи, защото лигата не е лесна игра. Смисъл, изглежда като лесна, обаче има доста неща, които трябва да се учат. Да, Fortnite е по-лесна игра. И то Fortnite влизаш и събиш просто. Да, точно. То аз като бях малък, нищо не разбирах. На лигата я правих също, което правя в Fortnite. Влизам и събия само. Аз така. Аз даже избирам просто герой, който изглежда яко. Вече е. Да, ме... На Mortal Kombat на рождения ден на Зосем. Аз избрах Джейза, не знаех какво ден беше такъв смешен. Някога аз Зосем го наспамих и много хубаво. И там ме... Знаеш как го наспамих? Аз знаеш, той си използва тази опыта, аз съм доспал. Мале! Що? Що стана? Чай, че плавам за не... Не. Кой да банна, бе? А кой? Скоро чай. Сега ще му зона. В месенджер ме звониш. Кажи му, дай дискорд. Да, а къде си попитай да не ще играе в Fortnite, може да играем в Shermata, ако не пили да не играе. Чакай на лук. Пикни. Но след като не ми лаги е много по-готвен да играем. А не, този звониш, тоя приятеля напомен. Какъв ми беше бил да... Я... Може да пикнеш в последната секунда? Хора, аз една ми чисто... Напиши им, че се правя билд. Ваши гнайди ли ваши твърклот? Flash Ignite. Виж какво ти пишат в чата. Давай, пихай вече, що ли. Аз ще се оправя. Always by my side. Банана, джура, шита, банана, банана, унана. А, о, май, ко. Той иска да играе, су. Е, аз това ти казах. Той е канал да гейминг карми. Това мога да казвам. Стримаш ли още, бе? Не, аз принимах после. Да, започна при 5 минути. Аз стримах до сега имаш. Че не си играл ясно доста време.
Bijelanke, tri igrajte. Da. Da. Tam pod širmo lepak. Tam dvama, dvama ne igrajte ili? Ne, ne, pečemo, pečemo. Da. Ima tri, tri moj, tako. Po levo trябва да си да играеш на ранки там. 30. Но аз съм 44. Аз съм 34, бай. Ние с тебе винаги се гоним с 10 лева. По едно време, ма, вайш с 3-4 лева. Не, по едно време. Като се вдигаха по-лесно, да. Тон Лион, ние с Лион минали зона форна и така се гонихме и сега съм по-напред. А Лео, че го е Леос на Fortnite, бе? 68 или 9. Кой е 68? 8 или 9, не съм 70. Аз съм 65, ако му се лъжа. 70 или 85. What the fuck, аз съм 68. Аз съм 76, ако му се лъжа. Аз и като между другото играем горе-долу еднакво. Вие 68 ли сте, къде сте? Нищо. Да. Аз 76, ама аз играя повече върнен, пък ви играете или лигайте, така да така. И аз към става си върче да има всичко. И Honor, и такос. Мастер и Лео. И Рао. Ооо, скар на земята! Маля и той Акале е мега якото. Бас якия скин. И Нуно и Уилампа. Гринджи. Гринджи, Нуно и Уилам. Да. Интересно. Няма Стар Гарден. Защо? Те имат двама едни и същи видове скинове. Стар Гарден. Ахей и Стар Гарден. А, тук е тук. Съжалявам. Ме, честно да си повече маки в тая. Плохото. А, Ицо ме звъня. Ицо. Ало, кажи Ицо. Айде, умирай, айде, пътя по дяволите. Да умираш, че е. Умри, бе! Чуя, аз да въпивам. Той го бе гледа майма в Инстаграм. 7 часа. Бъвай, тия го смеха ушни ли, бе? Дано да не са кът Криско, брат. Отидоха там. Криско отиде там една... Един час и чекнеше газа и то бя 15-20 минути и стръгна. Това беше мега топ тук, да. Е, ми хубаво, да я знам. С приятели от село, ще ходиш, май. Yes! Yes! Ти искаш му мчим само двамата и после там да вечеряме. Съжалявам хора, ако... да. Ху. Аз си на часа играя лига, ако ти се освободи време, можеш да дойдеш. Лео? Ей. Да, защо крича, някакви двама са бият един, ако завъртвам и го хетвам. Ага. Да? Казвай, ако спреш да стримваш. Погаза? Нищо. Днес аз дек да се оригам пък, но... Ники, ама... Стримваме, ти че... Не пречи. То мисли, си го предавате. Той с братовчет му тема научиха. С тонито. Я на 99 дърва, ще бутаме и цветам. Нека, но не сме кей повече на PlayStation-те от компютъра, че можеш да играеш в Leblood. Да, и мен това му е кей. Но иначе компютърите са по-мощни. Да, да, може да му се по-скъпи, ама лаптопите също може да си играеш в леглото, тъй че... Да, обаче тъпото, защото като си без батерия, включена някои игри може да ти лагва. Да, ще лагват и батерията свършва на някои, които играеш, и батерията на много 2 часа. Мен телефона ми пише. 5%, и след това пише 30 секунди. Йо, ако да стримваш, казвай. Добре, ще опиташ? Що да се знам. Добре. Значи пиши 5% остават. След това пиши 3 секунди се изключи и се изключи веднага. Бе за хора в моите седни. Хайде бе, поне на 100%. Значи сапорта ти е траш. Да, но да е добър.
tu da nekad namo zela neska. To se zabavlja, kaj tu še tebi te reče. Šo tu je? Čaj, smo bili, gdje smo to uhvališti. Maš gen grah, ko se to zabavlja. Dobre. 30 seconds until minions spawn. Honor is in the heart. Vai, Deus, como você vê? Na de... Ai, de informar. Tô sim, na fleita e dura tanto. Wanderer is always lost. Minions have spawned. Let's play thrash again. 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 Ajde pak igraš top, ja sam kao nema niko na mi. Ovo je najbolje primere. Vas kako je jedno. A kaj li to je APK? Sad ti opet tri damera na predisu što tu... Ubiju mi je. Hasagi! I will not forget. No cure for sleep. First, love. I'll send him a No, close down. This story is not yet finished. Justice. That's it. What's this one? Hey, my photo is there. What the fuck? Ah, oh, the lead. Mi dà le manca da panter. My armor left a long time ago. Tilted. The road to ruin is shorter than you think. Брат, та потаривай мой страх нет.
Да, хаос. Вижу, гу как дыр по майкам. Ой, Жовши, наверное, что может быть такое? Видишь, губей! Посаги! One step ahead of the past. А что ты стрелишь, Лео? Атальо! The sword's pulled from the head for a long road. My honor left a long time ago. An ally has been slain. Sleep is for the guiltless. Как и топ, а как и путь есть топ. I will not forget. Пасаги! То есть, когда портейки нет. Сейчас надо быть сокет. Арле, брат, как упрятался! От докато мини заклеят, искали са, отсакели са, сейчас умрет. Пасаги!
Ce A! Майка ти ясна, ти бе, да ебан. Ай, отправяйте ми ти! Да, да успя да се утна като хората. Дали ме, трябва ще ще си ще. Аз ходих да събия с оная. Да, че ходи да събиш с оная, ама не дай ще изпидат от мен. Тек ти пусах на не. Аре, уби кенчето е тъпан. Кенчето то ще стане по-фидната от таз. Само лъче няма колната. Аре бе, наши бе. Наши е тъп чужа. I will follow this path until this is it. That's a new one. That's a new one. Once. They were. Ни няма постига този файт. Спреш келеш. Пати! Този са флаш на дебилация. Разюр, плюва флаш. Wanderer isn't always lost. The road to ruin. Yeah.
belief's only purpose to fall. An enemy is dominating. Oh, wow, is this what you use? Yeah, boy. Why is normal? Nice. This is a nice guy. Look at that. Enemy rampage. What? Treci de aia ce da Ahmed Dan, ale? Ne, e casa. Da, da, da. E casa de aia. Adviștea că copșe! Why not? Că ce-și dau? Da, why not? Opa! My god. Toți! Aleo, aleo, aleo. Треша! Как дела? И тя сте пуска, колега. Трима, цига си пак. И на смирка. Аба сте са ли кого? А може бе! Сега си! Треша ма се пак. What the fuck? Uno? Какво прави новото, брат? Няма, че бягах. Е, сума, видя, че бягах. Шко къде ходи, бе? Така, ма, трябва да помня. Прави сега. Been slain. Okay, no, I'm cool. Okay. Ето! Аа, със ето е Icebeard! Днеска играхме с него, бе! Сейчас я чуть-чуть остал умрой за все же бабки. Просто сюда мне. Я дай ну. А, это топа тебе спа. Еее. Не знала, что я не сидел. А, я сидел.
Kao nešto njavno. Ton... Jinx, što tu retarde ti? Zaradi mene? Ne, davam na Jinxa, što tim me je retard. Sada sam najnovu kurt tima. Ne znam ništo. Давай сейчас со мной на раз рефт. Нормально, окей. Заиграем. Заиграл с гарантией. Зима неква, котишка. Да, вземешь кутелю, бе? Да. Так у игра добрая, то я лесно заиграл. Да, с незамку я играю. Ау! Ковикаш? Не знаешь, кой да играешь? Is that a 9x9? No. Мога я доктор Мунду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! Мога да играю Поппи. What the heck? Поппи, Поппи, Поппи. Поппи, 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 Поппи. Why'd you waste $42 on a cubicle jacket? Because it's a cubicle jacket. So you can just get this. You see this right here? With tape in the cubicle card. Boom! Dude, you're a waste of money. Или Warwick. Ну скажи. Чакай, Марк. Интересно, да. Посмотри, Steam, мама, это здесь. Помалый маньяк. Посмотри, Steam, это здесь. Целерати. Посмотри, Steam, это здесь. Как ты сидишь стрима? Целерати. О, не чувак. Знаешь, какво гледам в момента? Не, човек. О-о! Как гледам, какво гледам? Как гледам, как скрип? О-о! Как гледам, какво гледам? Как гледам? Топ! Топ! Всем привет, с вами Игорь Бенчук. В этом видео я попытаюсь собрать квартиру Бенчук. Зумборка. Опа, опа. Блять, как у нас соток в борзу. И такая. Ворзик. Весь. Да, окна. А, что? Иди так, заключишь, что там. Да. Да. Ебое. Бой, не е, бой мне, бой е. Войни. Войни. Войни.
Даманты, даманты, ласка ты ярлак, не ласка ты ярлак. Что ты что, писей? Вену расшаш. Шо доп такой игры доиграть? Хотя у... Да, что я шел. Вене полура. Срещу танкове вене, но полура. Утре ще дадат в 6.15 Силюар по Евертон. Ето, а... А, кой ли е в нова? Аз. Не бях. Тък му ще я ти кажа, що? Джутка, джутка, джутка. Ух. Аз съм мит, нали? Мога мит по-скоро. А? А? Нищо. Чего зуба? Я не си лягаш? Не. Ще седя до късно, защото днес кажа последно. Ну не пикай, може ли? Упс. Спърсич. Това ти не си пикнал още. Ето от да професор 20 май съм го виждал като някакъв. Майко, майко, майко. Някакво нещо, някакво. Сега това не е важно. Ну я же пикни на модель. Я же пикни. Пиш, пиш, да пишка. Пиш, пиш, пиш. Ето да професор 20 го знам като имаш един такъв стример на Лига Май. Стример ли ютубър едно от двете? Да, професор 20. Да, професор 20. Също. Майко, къде влезли? Някакъв пич, който има 3 милиона по нападе. А, то е тоя професор Акале. Професор Акале. Опа. Всем привет, друзья, с вами снова старался. Не знаю, но вспомнил. Ту-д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 у
работать. Так иди позже, хоть. Чего играешь? Лёрлик. Но ту хапиш и сахи уваш мой. Едното ставаш мрежно, ти бягаш много бързо. Първо трябва да има някакъв един чемпион. И след това не се вижда къде е Майнкрафта и можеш да... А, между другото, забравих да ти кажа, че Хекарим трябва да се играе с... Как? Може да играеш с Голст. Да ставаш бегачка. С кому играе? Голст. От Сълнер Атаки. А, не ми трябва. Това е добре, но какво ти кажа на статуите Кем? Welcome to Summer's Rift. Да, знам, ама нямаш ли съм от него. I know. А е вон та сестенка. Я типа.
30 seconds until minions spawn. Come try your luck, if you think you're in my league. Topki tuk, topki tam, topki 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 tam. Oo, tamam gerek ya. Bak gel tam. Minions have spawned. Ja, ja, kontrol jedno. Tyša. Who's a good boy? Ryan. Ja, kontrol jedno. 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 Эту миги силу первого. А, дай машину пету и такого. И доспа, а я сюда. Да, это холод на моя. No one will stand in my way. Да. Паш, мне добра от ганг ходит. А, не. They've exhausted their use. А что здесь чего? Я на топ топки со скин. Знам. Ты сапал, что сметан. Не топ, что ты. Let's have some real fun. Брат, давай от умей да бягам мега бързо тук. Да, ма не винаги. Лё, тръгни към мен. Майко. Шо, боже, да. Брат, ти си бог. Що? Мачи да се спаси. Мачи, че ма нищо. Да, се опитах, мачи да се спаси. Това се получи много добро. Ни бачи на косам да взема чисто на топчето ма не бях. Зифук. Ле, ти ме напустала? Играя аз с Лела ми на Fortnite. И значи на тук тя играеше и завърши на олд, значи от 5 човека останаха и играха, аз завършвам дърто място и тя след цялото време кампише с един бъж и завършвам от тето място. Трето или още? Трето. Трето. Много е ночо, а има обиняка.
100% нокап. An enemy has been slain. An ally has been slain. Да, это не было. Да, да. Ты просто не говори, да. Да, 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 у него там. А, поделитесь канала на Леокос. А, мы Лео нашли. Купи просто на полу башни. Тогда на тенце, чтобы просто купить там куда колол. Как туда у тебя зерен. Трябва поръчам кълъп, даже иска да се върна да го оправи и така. На топ лека да късна и 2 кг. Ама той е 3-0, човек, и на мен трябва кълъп. Може да отдех, това е просто в четвъртия. А, така ли? И ми е спокойно. Защото ме екзекют на кулата. То сме е взел ред, бупа! Ах, педераст. И карим, то е 0-0. 0-0. Е, асист има. Той това трябва да прави, Карин. Асист има, да ти е Софи. Знаеш, трябва идваш мили, защото си да е 0-0. Добър ли? Не, добро, но и не да се учи всичко, си сипа и зло, при да бина. Кой е вижда къде да скачам? Кого? Да, да го фирма. Давай, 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 ела, Лео. Помощь! Пожалуйста! Вот, купи, шибанута! Как же той килл, э? Но другим беше му ударил. Не, той-то лутна. Да, ма, сута, нищо не ми направиш. Ти залуташа зад мен, това беше. То толкова сме стигаме. Давай, но дай! Хора, може би скоро очаквайте ми в YouTube. Мога да път да снимаме клип, но да снима клип да окачи аз, Лио, Пламен и... Нали, Лио, може? Може да, само да се съберем. Не, нямам виждам.
Ну то ли не побрать, но они снимали, а мы сейчас не можем ничего обработать. Видео не знаю, стрим может, снимать. Может. А най много соберем или пидями домашние или. Kad čia o savo tai nedėlė. Ba, to, į peitą kitą. Jau, tai užmokysiu, mokysiu, mokysiu. Aišku, dvirti. Dami kilčiai, mersi, įžnė. Prima, kad tik nekartyti. Jau, zakončtų. Tai končtų. Dovo, dom tą džungą. Tačiau. Priskarvo. Tačiau, bekonio. Я не знаю, как после этого тебе помогать, но чем так все вспомнил, блин. Не, не, шкур, дай направим дракона. Дай его кончу. Давай, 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 давай. Жена, как где из стрима, как играем? Малко може, ама хай сам си играе и не минам пиксел. Ние много ги направихме тук обаче. Да, аз си ти ще да дойде си кил. Телефона ми е зарежен и няма къде гледам, към контракт. Той хикарин ми беше обрал джунглата. Аз го тръпнах със сито само чит. Хора, вика... Аз го лутнах. Фортнайт. А, значи го лутнах. Ma, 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 Да, аз като спуснахме камерите, човек, пламен са кивш на косата. Аз най-сетни ще са реклама, имам 27 цен. На пламен пламен от косата, бе? Къса му е. Не е нито на една страна, нито на друга. Просто къса. Не. Ай, просто му нормална на причетка, просто раз. Има коса, обаче е късичка. О, не, Калин. Знаеш ли го? Да. Не, не толкова. Не, не, има малко повече. Калин, обаче. Бос го насрах. Аз следвам червената чертичка, че от нея бягам бързочко. Там е кръв, чечурата кръв. Чертичка да ме дай, че бъде до един от чемпионите. Който е ранен, който е...
Маш го изгубилец. Леве! Дарио! Дарио, ако има 5 по математика, лайбулик ми! Никиска бъдна да се стати, лайбулик ми! Зена вече мога да се изнасилва. Леве! Да пак! Какво не ме бие толкова деб? Хубаво, че не умрях, защото... 600 Петко по фаргачката. Да се съм тук, после 2-3, са ако мога да мъжим. Аре, ти на кучето ли е? Келе? Ти виж, ако махиваш от него, толкова е едно махи. Защото е зелен цвят. Древала съм право да взем човек, пак тот мишка е метна тях не е да съм дала. Трикакъл! Аз при малко също съм събрах с това. Why are you bullying? Днес чакам ли 15 секунда да се взема 40 минути пара? Изчакай. Поне оли за ни 15 голд. Трябваше от че го убия то. Не, това не ми е по-добре. Не, тази много яко я обижа, беше на плюнка. Не, тръпнах. Тази е доста силна. Мислих, че е много тапки. Не, така се размята тия топки. Стига си я, смешки. Те никой не играе в бот, бе. Те са трима по топ. Те да пият фигурата. Так, все по-видно. Идвай към мене! Аз
munizioni. An ally has been slain. Яйца настраиваем, умичай. Хумана пройти. Да, стоящий. Сейчас как раз опрашиваем в рубах на недорогу. Видите, что не скачет прибыл. Опа, нахрен! И там не скачет два. Идем. Мазги на стерли. Да, с чем да сделаем драку на врага. Ну тут и прессеренцы читры. Здесь малку повече не помогу. Малку повече. Или тут меня малку. Не, если, не, если. Да, если помогнах за начало, то са финиш. Да. А после это брать там. Ты на тебе чего мог написать за финиш? Ты чекей за имя. Нет, похуй, ты косной. Аж мой косной, не сам... Именно, не про вас. Именно. А на тебе чего мог написать? Да, слушай, бутушки не слышно. Я сам был все клевел бы. Как это? Я сыплю. Айды! Шеф, не защити. Юмира. Кой там? Качало, крем, дети, пей. Надо ли какой пить, что ли, играй вени или что? А, на то и Папа, не бейте минута играет. Да, минута играет и клипами. Мать, что ли? Ай! Мать, что ли? Не считай, да, пром. Я поправ сам учи вас, Василий Хайдер. Это угрёно. Ха-ха-ха.
играе. Аз нещо много добре играе. Ясно, добре. Мен ще едно кефки мое са телепортира. Е, само лука. Аз чих съм 10 чилища. Щях да им го късна, брат. Ева за той. Ева за теб. За той ми се пича. Той ти заради. Доскусе. Ладно, Федя, расчей. Зерей. Ладно, ладно, да там остался. Ты видишь, там убито, знаешь? Няма убито, кусок. Ама той не мога би той е, аз почих под кола на целия му отбор. Ти аз почих без под кола. Те ще знае си пред себе. Те няма та пета в техния отбор, те има та дек. Но това справя на такъв бур. Не се фигизна сега. Само да вземам още два етама и... Стане, отиди, отиди! Да. Там. Аз поли са пиво доста. Знаеш как се трябва? Много, много, много добре! Аз дори не разбрах кога с деда съм фидна толкова. Добре, трябва да целим само с дети хекарим, те са им добрите. Вина не е толкова зле. Мисля ти това ще спи. Не, вина е 5-8. Малко. По-голямо конче и по-добро конче. Може би. Ще аз тим на топа, тим не да взема такой. Вие ги удрайте по-малко, по-малко, човек. Аз къде пусна бързината, то аз за мен бързината му се като ударите някакви. Дърве, тръгвай, дебел. И сега да го убиш, обаче се спра.
Настраша се лупна. Плаши по мене. Тръгна, брат. Между другото, мене не така се удрят в мене и бия ден. Дори не знам как мисля. Я го отмени. Тут някой трябва би чебаня зъб мозку. Урок. Абе идиот бе, Дравен! А Дравенко, той брат, той... Е, брат. Той си той, просто, да. An enemy has been slain. Shut down. Браво бе! Не бе, пак. Не, уруп! Факт! Дай не! Пад сте, чуй! Бисто, кой е бисто? Сърво. Пантеона. Цели само тоя. Зет. Видим те. Тук не са да цели си стрижа, бе. Дай, няма го гоня. Ще карим коня е тука. Не знам, че си имам раба да насхит. Я е с тобой. Бегай, че е. Бах, че го бачи. Задараш 15 секунди, че си я. Не дръжкаш. Знам. Не чинеш какво се. Давай, лути са. А, така! Бах ти! Лутка не би такъв дръж на товар, бе! Това беше много... Добре го изигра, защото да пуша Таня ще му бил. Ще взема по-малко. Как ще му пиеш толкова смол димич? Ааа, дышим, дышим. Не, маньяк. Идея, ари, ты не будешь под бахрошу на бахре. Зависи се. Трябва да направи дракон. Те кога взеха пак барон? Давай тебе двойник, бота мама. Your inhibitor is...
Ale ve člověk! Tam! Tak já jsem tady. No než běhá chcovka nemohu být! Bože, defendujte! Zasilili jsme. Bravo. A ta pak tripa. A než tripa, je kore. A su tripa, Darius vini, ki. Da. Ah, stai una braccia che non so da ma sta caffè. Хуч, пожалуйста, мы тут не делаем. Что для тебя это надо такое? Я понимаю. Тебе же чупика кучи, тема тебя понятно круто. Да, понятно, тая. Сейчас темный топов. Ты сидишь на солдне на миньоне, брат. Ты все умный на миньоне. Já jsem Max měl vyzruč. Já jsem 18, 10, 9, fuck. Koňa z koňa. Чакам. Хайде, тръгвай. Да, само много по-бързо с вас. Не си много по-бързо. Бързо се рекламе, че миньоните. Миньоните. Не е рекламе, че миньоните. Ей, не мога. Сам се. Чакай, че игра, мамо. Аз съм с 4000 HP. Аз съм с 2000 HP, си я съм. Пък бях страшно много дивич. Аз ще си продам бутушките, май. За, аз съм мой стоп. А, не! Няма, няма. Бокс 12% of damage from basic attack. Плюс 45 мобилности. О, о, това е добре. Те обувки? Да, 74000 тести на ичко. Човек! Толкова на страхи! Has been slain. I need to go to the house. Бигу, брейт, аз ще го спрямя. Инхибитора не се спама. Браве. Само че вече няма мегамидами. Супер. Аз имам малко да попасам. Не вземи толкова с демичи инхибитора.
Nerede ölçemize baron? Kovu istiyor. Bana et olsun. Yaptan Vice İdrit. Bah, que dolga tá igra, brato. Nazwa czekam, aż po prostu nie znam, mam zaraz wystawę. To nie jest na prostą sprawę. Nie jest to na prawdę, bo się nie. Не знам, 20 и колко кила с на 200 си. А, така дълга игра и да ми зли накрая за нищо. Така, цяло не ми дай кутия. А, плюс между другото. Това е най-много. Не знам колко съм. И аз съм А плюс. Напиши в чат. Ако, ако намеря къде е плюс. Знаеш кога аз чам до кенефа? Да с того твоето хикарим. Нокса. Си изключи коятро, так мога питам. Добре. Тук съм. Си
Ще играем ли? Ох, не знам. На тебе игра ли са? И когато са играете? Е, ти още ли стримваш? Алло. Да. Лео. Да. Ти не стримваш. Да. А, добре. Моем пак ли, ако искаш? На мен не ми пречи. Много не ми пречи, само че трябва да ти дадам. Ала, е ранкет. Хуай, маши игра. Не, ще трябва да играем флекс. Е, искам да се опитам пак кафе, защото бях. Много добре бях. О, и той играе саппорти. Да, той играе Шен. Добре, афака. Той, че ви не беше поставал на лампа. Сам. Наше е стоя решен. Ай, Лора, кай ми ушен. Окей. Пока, пока ми. Ей, шиска, как го правиш това е? Ти можеш на топ да играеш. Ах, е на топ не се играе. Не мисля, че е добра идея. Как не си видял на толпа деци. Зараз ли гарен? Чай, че. Кой баннаха? Матър, мутър. Дарус, бред. Ой, мазни, мамуля. Ти се лудик.
Then I will draw Gle. На мен ми даваха явно. Чу ли го това, бе? Ага. О! Тоя пич, Twitch Jungle ли ще играе? Always by my side. Аз не знам той сега какво ще играе, брат. Джунгъл ли ще играе? Или... Адът се ще играе? Не! За какво нещо? Какво ще играе последното опич, брат? Играе Twitch. Играе Twitch. Ах ти да беше написал, бе! Да, и аз питах наше и накрая чак като пикна тога. Здравейте хора, това видео ще ни... Пошли е Dark Horse парчета. Велкоза ли е голден? Уха! А, моето са силвър, къде е, ба? Батка? Значи, ако си го свали от миналата, миналия ранкет. Не вярвам. Кептан Глей, Гейнтенк. Викт, Лебленк. Ние нямаме скинове, освен теб. Аз направих, аз имам скин, аз направих. Да? KDA, кайс. Аз направих целият билд на Warwick, беше мега лудия. 4500 HP. Те направих... по-малко от половината ни гън ми сваляха. Аз сахих като човек едно кью и салях половината кръв. Чи повече. Съм, правих няколко пъти триплки. И даблки. Пиче и Шен ми пише, че съм бил за S. Като той беше 4-7-24, аз бях 29-10. Да, ма той беше саппорт. Да, ма ми пише, че съм за S, като почти кир. Миналата игра, ма на кеф как аз ти двамата я обърнахме, човек. И буквално аз ти бех и станких. На върху Хехарим и Зет. И това беше градска цяло. На барона много добре ги направихме с висъл. Аз ги спамих с кютата, Крея дойде от някакъв дин. Нищо не направих съм да спаха. Ви догоних, че Дарил се не го убихте. Което беше научено защо. А Вейл Коза ли къде ще играе? Мит. Ако не беше Мит, ще играе тоя. Ахът.
Ma sono pistoletta. Piscolecce. Prova già streamer. Leo. Ти досягчували, ма? Ні, це не то чого. Зразу ти попізаряєш і нема чого. Follow the wind, but watch your back. Ти ось чи не стрімваш? Да. Ми тут попізаряєш, някой гледа? Нема чого. Welcome to Summoner's Rift. Някой гледа? Само да питам, докато ни зарежеш играта, чуваш ли ме? Да, аз сега последни... Някой гледа? Питам. Що? Не зарежеш играта. Никога не. Аз не те разбрахнал. Е, сега преди една минута, като тъпитах първия път, дали си, дали още стримваш, е тогава не те чух. Стримам още да с играта спира. Някой гледа ли го? Dying's the easy part. Minions have spawned. То не е смисъл тогава. Има. Трябва ли стримам, само стримам? Трябва ли стримам, само стримам? А, сега не стримаш, спля ли, бе? Не, не съм. Така, сега не стримам, само стримам. Сега не идва. One step ahead of the Seriously, I'm a game playing. You drowned it. Curvy wrench. The road to ruin is shorter than you think. Аз съм забрал как да взимам фарма, човек. Що, до сега още не съм изпитал. Няма да. Това ще ме взима, супер скил е. Де? Какво направи, как свалил ме? Скочих на клопа. Кюх хим. Вързах на клопа най-голния начин. Добре, мишката не е много добра. Много добре игра. И сега съм си изписал май само 1 милион була. Да, стри. Към 100 милион... Не, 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 скопа мърка. Is a leaf only purpose to fall. Ай! Ти!
Добре, я поза. Кой случай ли? Наша цена. Ты клинкай пенбе. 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 Я не забуду. Wanderer is always lost. Что кого-то собрать такую? Ходибе. Смотреть. Ой. Dying's the Я забыл лучше. Да, искал. Туса фаст. Ты чешь, дойсишь, убил. Здесь ассист надо. Да. А наша шейка, у нас форса рекламная. Да, скушаем следующий сам топ. Топота реклама 20 минут. Вау. Майки, ты да... Сила! И то си тричи трясло. Да, ама те се рекодаха зима Тайтан пак аз не. Сега ще я бил много по-чудим. Ай, говори стана, аз си горе и аз съм. Колко са? Те са... Те са едно, но, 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 си браво. An enemy has been slain.
Но не съм най-добрия снайпер, пак не. Хе-хе. Не разбрах. Снайпнах тая, докато не виждах, докато не знаех, че е там. Со... Ако разбрах. Сега, сега, как не знаеш къде е. Ем, беше тъмно и аз се шибна. Какъв смисъл тъмно е, човек? Абе, като нямаш виждан на едно място, нали? Да, ти не се виждам. Знаеш къде е, не да ми викаш, беше тъмно. Благодаря, бе, тази става там лука. Майка ти да изни. Сила! А така? Аз ли ще ма вземе, бе? Така е стационна ли? Не, това е. Само дете има такъв стил. Защо си ми стил, бе? Тя е едно. Аз съм едно дете. Що отдех сам след двама. Попреш енчето. Что по гейк дринк секьюр? Чекай, чекай. Gangplank е 4-4, тъй че не да го трепиш много. Не, това е слабо! Ама тая е велинка. Така се става. Коя? Евели. Ааа. Че кой че е? Нищо. Без възик. Някакво. Странно. Вали! Я слушай, ти да правда ви бях. Бърно! Бягай, бягай! Защо не ми дай да се убрава? Оооо! Маняк, поне ти избягай. Дракон правят. Ще ще напъл. Ммм. Какво ще? Ма да не умреш. Ма аз съм едно 3-4. Добре, ни бе. Чакай, чакай. Как го направи сам, бе? Виж го. Той не носи играта за момента. Не. И бе, ако аз съм добър. 4. 3-5 е много. За цяло, те двамата много ми хилпи.
На моем ходе само ключом помогу. И то даже не успеем да ги убим. Например, две косты иди, обаче не зиха си. Първият път, а вторият път взех. Я лечу, не е ти. Вторият път уди. Мале, наша сапор, брат. Так, колко е Евелина, бе? Тя питка, не е 0-3. Добре, бе! Искаме да го оцеля, бе. Майка му, бе. Аз си да бутна мит. Тя е Евелина е 0-4, какво та ганка е? Тя няма нищо с кого та ганка. Вео кога е 5-1. Ти си ядаш, даш? Не. Ти? Супер. Не, после побърни против. Не, аз си играем много слабо. Това си много да накиваме. Давай, бе. Just looking for a road home. Аз нищо не мога да направя в момента. Ти ще е била кума. Чики, аз ще на? Ехай. Не си гледам новата игра, където ти играх с Warwick. Направо не скъсах с Warwick. Да. Я просто чекаю бюро и... Играчи, аз направил... Скъсах ние. Тези таргетваха мене, което беше грешно. Ако не бяха... Не, не бяха аз, ако не бях на тим. Бяха аз, тим. Аз съм много по-забален вече от Лео по Fortnite, някой де може да стане по-добър от него. Аз играй различни игри. Кой е Алекс? Алекс, кой е какво? Говорите какво? Не, не говорите ли? Да. За кой говориш? За Сейков. Той е Сани, по-добър. Не, бе, не си играеш. Опа, ти играеш други игри. Как он дай едно в едно влина? Ти отделам добър. Иди отделам добър. Не, само ти играеш. Мама, ти аз на тези. Давай. Гледай, бе! Аз кому да направя? Шен не го гледа него, той е хама леко. Виждам го! Ай сега дай едно помощ. Нямаш как, той... Не, нямаш как. Как да няма камера? Ти бяха 4-ма, дори и той да беше дошъл. 3-ма бяха. Напротив. 3-ма бяха. Добре. И Gangplank беше там. Да, глин, глин.
Леона, то и Кайса. Да. Леона, Кайса или Бланк? И Ганг Планк. The sword's poor company for a long road. This blade never gets. No one is promised tomorrow. I will follow this path until the end. Double kill. Не, Азы, что сам толкла малко, э? Фак. Я сейчас сам уверен, надо. О! На мене тратит. Не, осколок я заметил. Узитата. An ally has been slain. Я слышу, как она что мишка чует. I'll be right under the nose. Ох, а что там Калифорния? Battle Royale, разберусь. Когда я отхожу? А что я посмотрю на Калифорния? Что? Что я не Ну, не знаю. Кто не проведитель спрашивает? Я стою. Не! Не, беги, беги, беги! Алло, я затварям леко ложь. А чё, добрый? Лека спека. Бланк, а не тебя сахиона ведь. Так и азбрю за. Сам такая. У нас проще его чакам. Как мало что-то. Да, пусть восполнил всичките магии, дай мало что-то. О, я колку что-то.
Колес направо до бока. Нет, только направо, а ты сейчас сожмешь. С ракетом всё Да. Папа попробуй. О, вся та вот черепок, вот задай врат. Прикинь, блин, кстати, вот. Не, не ганфланг, на другой пар. Блин, знаешь, это точно было. Is a leaf's only purpose to fall. That's for school, smash. School, cool. Will cause pitch. Можно я пытался идти до путь инхибитора. Аре, умри! Я с ним никак девять! Скажем. Да пазя кулем замку вырвал дата. Кулем ему стая фарма. Стат? Тима сташа фарм кокут, блин. A sword's poor. How did you make this right? Killing spree. Как взеха толкова бързо чете? На, ще ги полкна и те ще ми полкнат един зад врата. И ще умре на бързо. Няма, ще го играеш като... Ще имам пари. Не само той там. Ела в мене. На те. Това убито е.
Някой шуорден. Как ще му удръж, бе? Майка ти е! Добре, няма са. Топа курва, брат. Ебейна ми влези в храста и има снайк. Да, това ще се мога да ръдя. Сърка. Найс на твича. Право на твича. Вечно извън. Аз плюс кемпе. Чаха да ми скочат. Мен маха на стрек. Гленка, силна ли е? Всички са със силни. Против, но... Да, силни са мужурото, левата има 20 лиги на тиша. Ко? И ние си стоят на леоната. Едно 20, едно 5-20. Аз нямам асист, човек. Аз буквално не мога ги оцеля. Туча вече ги изпарява. So... Да. Ако се направя още 2 етама, вече ще почна да бия много демидж. Ама... Да, 2 етама. Ти имаш 2 етама, как няма бия демидж? Ама аз не трябва още 2. Rapid Fire Cannon и... Аз съм 3 демидж, Мале! Какво дим че не е велена е? Знам. Тая игра ще е дълга. Мисля, че няма много дълга, защото чех не е едно. Ако направя една пента... Как? Напротив, направи. Не. Тук са ме за ут. Тук са ме кювали, не за майко. Не, аз кювалата ще ги таквам. Ама
și tu. Ne-am cacat pe mine. Ce mai pofăi? Ай, аз съм бил най-слабия. Има хора с по-малко. Гот от мене. Шен. Да, бе. Вау, аз съм най-онърнат. Имам 3 онъра. Тъпва. Аз съм най-хонърабъл в играта, като бях силен. Да, Шен е с по-малко, ама е по-фигна и по-малко. Нали е шапорт? Кома е интерла? Ай, пускам... Фортнет. Аз в началото не играя, ще хова се правя царевето сега. Ху, аз ще чуя това леко. Кажи като си готов. Ху. Ники? Да. Да побързам, викам, че не тикувам. Ще кажа сигурно скоро, не знам. Ко? Може би ще лягам скоро. Да! С никто! И... Кое? Не. Ревю на клавиатура, ти-ти клавиатура. Яко ще бъл газаки. Тук съм. Имаше вият нищия стрем и